Днес ще ви покажем рецепта за сочен тиквеник с наситен вкус на тиква и хрупкави орехи за още текстура. Чудесен десерт за празничната трапеза. Започваме като в чопър смиламе 165 грама почистени орехови ядки. Ние предпочитаме да не са много едри, но вие може да ги наситните до желания размер с нож на дъската. След това настъргваме 900 грама тиква. Сорта, който използваме е цигулка. Предварително сме обелили кората и почистили от семето. Към настърганата тиква прибавяме едно пакетче ванилена захар, след това 2 чайни лъжици канела, смилените по-рано орехи и чукваме 3 яйца размер L. Разбъркваме добре всичко и сместа за тиквеника ни е готова. А коя да бъде следващата ни рецепта? Споделете ни в коментар и нека я приготвим. Взимаме една кора, след което я намазваме с олио и поставяме още една кора върху нея. Взимаме 3 супени лъжици от сместа и разстиламе равномерно, да има плънка почти навсякъде. Следва да поръсем с 2 супени лъжици захар. Разбира се, може да сложите и по-малко, но все пак правим десерт и трябва да е сладичко. Започваме да навиваме кората във формата на поръчка, като накрая леко побутваме плънката, за да се затвори добре. Слагаме я в тава, като гледаме края на кората да бъде отдолу. Продължаваме с останалите кори по същия начин. Тук е момента да кажем, че ние избрахме този метод за навиване. Ако желаете, може да навиете на отделни охлювчета или да завиете всички кори в кръг, като витабаница. Избора е изцяло ваш. Накрая се получават 8 дълги порички. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Отнема ви само един клик, а за нас означава много. Ще печем на 180 градуса за 40 минути с вентилатор. Изпеченият тиквеник изваждаме от фурната и поръсваме с малко вода. Покриваме с вестник и кърпа отгоре. Оставяме да почине за 10 на минути, след което можем да му се насладим. Желаем ви добър апетит! Ако видеото ви е харесало, харесайте, коментирайте или го споделете с приятели. Абонирайте се за още рецепти от Вкусно си Цани.